Днес е една малко по-необичайна тема. Как да оберем свободния ход на кормилото на автобус. Този го имаме от доста време и още изкупуването свободния ход беше доста голям. По време на движение автобуса едва се удържа в пътя. Посещаваме специализиран сервис на Исузу. Питаме за този случай, при което ни отговарят, че кормилната система е такава, че не се регулира този свободен ход. Такъв си е какъвто е. Доста време го караме така, доста неудобно, при което скоро решихме да погледнем реално цялата кормилна система. Все пак дали няма някаква регулировка. Леките автомобили са с кормилна рейка, автобусите са с секторна кутия. По принцип секторните кутии имат регулировка, затова решихме да погледнем самата кутия. Секторната кутия се намира под автобуса, разбира се. Така. Това нещо, ето това е самата секторна кутия. Това е щангата, която отива от нея към колелета назад. А отгоре, от купето, идва пръта, който идва от волана. При малко по-обстоен оглед, сега ще опитам да ви го покажа. Ето тук се вижда. Така. Този болт с тази гайка е всъщност механизма за регулиране на свободния ход. Хубаво е да сте двама. Един да седи отдолу, друг отгоре. Този, който е в автобуса, хваща волана и започва да го движи. Просто да усеща свободния ход колко е. Развива се тази гайка, това е контрагайка. И с една плоска отверка започвате да затягате този болт полека. Почва солниковата стрелка. Докато леко стягате, отгоре в купето човека движи свободния ход и започва да усеща как той намаля. Трябва да имате много малък свободен ход. Когато успеете да постигнете този малък свободен ход, държите с отверката този болт и затягате контрагайката. По този начин свободният ход е обран и автобусът е много по-стабилен по пътя.